Добър вечер! В първия работен ден на седмицата вие сте с новините на Телемедия. Стотици жертви на земетресение в Турция и Сирия. Подробностите след секунди, сега вижте и останалите акценти в емисията. Партиите не се разбраха за състава на районната избирателна комисия. С концерт матине на млади таланти от община Пазарджик завършиха зимните музикални вечери. 3 евро проекта ще изпълнява през 2023 година тенис клуб фаворит. Серия мощни земетресения бяха регистрирани в Турция през последното денонощие. По данни на Европейския средиземноморски сейзмологичен център, магнитута на най-силния е бил 7,8 по скалата на Рихтер. Загиналите вследствие на първия трус са над 1700 човека, като информацията се променя с всяка изминала минута. В Турция жертвите са над 900, на ранените близо 5400, съобщи президента Реджеп Ердоган. Загиналите в Сирия са над 200 души. А рано тази сутрин български аварийни екипи и техника излетяха за Турция, за да помогнат след силното земетресение. По данни на консулската служба в Анкара, към момента няма данни за пострадали български граждани след земетресението в Турция, съобщиха от Министерство на външните работи. Най-силният трус е бил в град Пазарджик в 3 часа и 17 минути българско време и е бил 7,8 по скалата на Рихтер. Трусът е усетен чак до Кипър, Ливан и Египет. Последвали се и над 50 вторични труса. В 13 часа и 24 минути е регистрирано второ силно земетресение от 7,5 по Рихтер в Централна Турция. Там е обявена най-високата степен на тревога четвърта. Има сериозни нарушения, рухнали са цели сгради. Това е най-силното земетресение в района от последните 100 години. По данни на Външно министерство и посолството на България в Анкара няма данни за пострадали или загинали българи. Още рано сутринта български аварийни екипи и техника също излетяха за Турция, за да помогнат след силното земетресение. Още рано сутринта директора на пожарната влезна в комуникация с турските си колеги. Разбрали сме какви нужди имат. Към тях се придвижват 58 служители на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението и 20 единици техника, такава каквато са поискали, каквато ще им бъде полезна. 15 човека спасители пращаме с техника за къртане, спасяване, за дронове, за камери, които са за търсене и спасяване при земетресение. Поддържаме готовност за още един екипаж да бъде изпратен в Република Турция, но това ще бъде по допълнителни указания, пак във връзка с земетресението в Република Турция. Земетресението е разрушило и много исторически обекти, сред тях и замък в град Газиантеп, който датира още от римско време. Към момента властите в Турция са забранили гражданските полети на летища в югоизточната част на страната. Очаквано и този път политическите сили в област Пазарджик не се разбраха за състава на районната избирателна комисия. Спорни се оказаха постовете на председател и заместник-председатели. За секретарското място предложението бе само от страна на Движението за права и свободи. След порадното неразбирателство на партиите в областта, състава на РИК ще определи Централната избирателна комисия. Консултациите за състава на районната избирателна комисия започнаха с апел за диалог и постигане на разбирателство. Това, което ще видят или ще искат да видят хората, които ни гледат и тези, които ще гласуват за вас и за вашите политически сили, след всичко, което преживяхме последните 2 години, може би ще искат да видят повече съгласие. Аз съм сигурен, че вие сте си направили изводите като лидери на политически партии по места. Обсъдили сте ги с вашите централни ръководства и знаете, че от състава на РИК не зависи резултата от изборите. А веднага след призива на губернатора стана ясно, че до това желано разбирателство няма да се стигне. Спорен се оказа поста за председател на районната избирателна комисия. За него свои предложения излучиха от коалицията ГЕРБ-СДС в лицето на Антони Върбев и от коалиция Продължаваме промяната Христина Ганчева. Очаквано и двете партии не отстъпиха. Аз не смятам, че председателското място е някакъв бонус или някакъв, който трябва да го получава или да на някакъв ротационен принцип. Според мен членовете в комисия са едни експерти, които всеки един си върши работата и според това как се върши работата, ЦИК ги назначава.
когато ние тук не постигнем съгласие. В ЦИК също са експерти и смятам, че залагат на експертизата на тези хора, които ние предлагаме. Затова смятам, че предложението, което сме направили за председател, вече няколко пъти подред този човек е бил председател и смятам, че се справя добре. В сходна ситуация се оказа и следващата ръководна позиция, тази на заместник-председателите. За двете места свои кандидатури излъчиха БСП за България, Елена Попова, Възраждане, Васил Стефанов, Демократична България, Иванка Гатина. И тук разбирателство не бе постигнато. Първоначално към секретарското място спор нямаше. За него кандидатурата бе само от страна на Движението за права и свободи, които предложиха Аличе Шмеджиев. Изненадващо обаче от Продължаваме промяната заявиха, че биха се отказали от председателското място в комисията, ако получат секретарското. От ДПС не отстъпиха. Ние от Движението за права и свободи държим предложението си за секретар на районната избирателна комисия да бъде Алич Шмеджиев. В състава на РИК Пазарджик разпределението между партии и коалиции е следното. ГЕРБ СДС 4 членове, Продължаваме промяната 3, ДПС 2, Възраждане, БСП за България, Демократична България Обединение и Български възход по един член. Съжалявам, че не можахте да покажете съгласие, но това не е болка за умиране. Оставаме в ръцете на Централната избирателна комисия, тя да направи своята преценка и тя да разпредели отговорностите на нашите колеги. Хубавото в случая е, че не чух от никой от вас, ще използвам нашия си пазарлишки израз, лоша дума за никой от предложените членове. Това значи, че хората, които сте предложили, а те на 99% препокриват предишния мандат на районната избирателна комисия с хора професионалисти, хора, на които всички вярваме и хора, с които сме спокойни, че нашия глас ще бъде отчетен, преброен, така както сме го подали. До 10 февруари със свое решение Централната избирателна комисия ще определи състава на РИК Пазарджик. Освен в Пазарджик, Централната избирателна комисия ще определи състава или ръководните постове на районните избирателни комисии в още 11 области. Решенията ще вземат ЦИК, след като на срещите при областните управители партиите и коалициите не постигнаха съгласие за разпределянето на постовете в комисиите. Въпреки че грипната епидемия в област Пазарджик бе отменена, заболеваемостта от грип и остри респираторни заболявания продължава да бъде висока. Много болни деца и персонал има и в детските градини в Пазарджик. Каква е заболеваемостта в детска градина Слънчо в Пазарджик, провери наш екип. Студеното време и силно заразният грип тази година засягат най-често децата от 0 до 6 години. Това е възрастта, в която мълчуганите посещават детска градина. През последните две седмици в детска градина Слънчо в Пазарджик отчитат ръст на заболели деца и персонал. Заболеваемостта в детската градина продължава да бъде висока. Днес имаме 136 отсъстващи деца. Персонал като болен нямаме, но до миналата седмица имахме също много болен персонал и отсъстващите деца до миналата седмица и по-миналата седмица надхвърляха над 200. Това от колко общо деца? 301. За да ограничат разпространението на вирусите, в детското заведение ежедневно се извършва филтър. Филтъра в детската градина е засилен. Разтворите, които се почиства подова настилка, секционни мебели, също е засилен. Филтъра е много стриктен. Родителите влизат с калцуни, с маски дори, но пак заболеваността е висока. От ръководството призовават родителите, ако забележат и най-малката симптоматика на настинка или грип от децата си, да не ги изпращат на детска градина, а да ги оставят в къщи. Имаме деца, които наистина са с алергия, която не е доказана, но е с алергия, така да кажем. Какъв е вашия призив към родителите? Моля всички родители наистина, когато видят детенцето, че не е добре, да не го пускат на детска градина, защото тук това е мястото, в което много бързо се разпространява болестта и в същото време го предаваме и на околните. Батковци, татковци, майки, бащи, лели, баби много бързо се разпространяват тук при нас. Нека водат само здрави дечица.
А съветът на педиатрите е родителите да не прилагат самолечение при симптоми на настинка, а да потърсят лекарска помощ. Приключи 48-то издание на фестивала Зимни музикални вечери професор Иван Спасов. В продължение на 4 дни жителите на Пазарджик и областта се насладиха на изпълненията на виртуозни музиканти. По традиция, в последния ден от фестивала, който се реализира с подкрепата на община Пазарджик и Министерство на културата, любителите на класическата музика присъстваха на концерт матине на младите таланти от общината. За 48-ми път Пазарджик бе домакин на фестивала Зимни музикални вечери професор Иван Спасов. В зала маестро Георги Атанасов бяха представени класически произведения, изпълнени от виртуозни музиканти. По традиция, началото постави симфоничния оркестър Пазарджик. Под диригентството на маестро Паликаров прозвуча българска рапсодия Вардар от Панчо Владигеров и симфония номер 2 от Сергей Рахманинов. Следващите два дни от фестивала бяха посветени на камерната музика. Публиката се наслади на концертът на дуото Евгения Симеонова, Десислава Щерева, които изпълняват произведения на Панчо Владигеров за две пиана. В третия ден от музикалните вечери бе концертът на мецосопрана Гергана Русекова, възпитаничка на Пазарджишкото училище Георги Брегов. На пианото ѝ акомпанира Симеон Златков. И тази година едно от най-вълнуващите събития за пазарджишката публика бе концерт матине, на което се изявиха десетки млади таланти. Матинето е една възможност за младите изпълнители да бъдат на голяма сцена и да покажат своя талант. С пиано се занимавам от 5-6 години и да. Как реши да се занимаваш точно с това? Ами помолих майка ми да ме запише на някакъв инструмент и тя реши да ме запише на пиано. Какво ти носи пианото? Ми щастие, радост и интелигентност. Аз се казвам Антуана Баленкина, уча в 5-ти клас в училище Батаклиев. Аз свиря от малка и много обичам да свиря. Какво ти носи това? Еми, носи ми щастие, радост, защото мога да изразя себе си чрез мелодията, която се опитвам да свиря и свиря. Казвам се Лазар и днеска спечелих си диплома по свирене на пиано. Свирих летящи хвърчила в небето и не ме беше изобщо от така много срам, излезнах смело на сцената и се преборих със страха си. Аз съм Михайла Шикян, уча в Никола Фурнадиев и съм в 4-ти клас. От колко време свириш? От 5 години. А защо? Защо избра да свириш? Какво те запали, може би? Еми, защото като малка гледах по-големите хора как свирят на пиано и много им се възхищавах и някакси музиката, когато чуя някаква музика на някакъв инструмент и всичко ми изскача просто. За втора година част от матинето е Християн Василев, който е убеден, че за да бъдеш добър на сцената, трябва да полагаш много усилия и да бъдеш постоянен. Тази година той се представи с творба на Ференц Лист. Със сигурност напрежението е по-малко от миналата година. Има малко сценична треска, но тази година не е толкова много. Общо взето са приятни емоции. Какво ти носи на теб лично това изкуство? Еми, на мен ми носи нещо, което мога да правя в свободното си време и като хоби. То ми е. Да. И ти отнема много време. Еми, трябва да се свири. Освен участниците и техните родители, силно развълнувана бе и преподавателката Величка Терзийска.
Много си обичам учениците, много си обичам работата, много си обичам това, което правим и мисля, че всяко дете заслужава да се докосне до истинската музика. В класа ми са изключително талантливи, умни, музикални, трудолюбиви, отговорни, красиви, прекрасни деца. Радвам се, че го има този концерт, радвам се, че има тази традиция и дава поле за изява на бъдещите млади музиканти и млади хора. Много съм доволна. Това е една от целите на фестивала – да открива, подкрепя и показва младите таланти. Тази седмица в предаването на Фокус разказваме за 48-то издание на фестивала Зимни музикални вечери професор Иван Спасов. За първи път през тази година гости-изпълнители бяха клавирно дуо Симеонова-Щерева, което е с 25-годишна история зад гърба си. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. В двубой продължил повече от 2 часа и половина. Волейболистите на Хебър допуснаха втора загуба от столичния Левски в FBET Суперволей. Шампионите спечелиха първия гейм, но пропуснаха да вземат втория след солидна преднина, което укрили младия отбор на Левски, който в крайна сметка спечели срещата с 3-2 гейма. Във временното класиране носителят на златен требъл за миналата година Хебър заема второ място. В същото време своята четвърта поредна победа записа втория тим с младите надежди на Хебър, който се наложи като гост над сливнишки герой Сливница с 3-1 в среща от 9-ти кръг на Висшата лига. В четвъртия гейм пазарджиклии показаха повече характер, след като при 21-21 точки започна борба за всяка точка и всяка топка, но гостите успяха да извоюват успеха след 29-27 и крайното 3-1 гейма. Във временното класиране втори отбор на Хебър заема 6-то място с 12 точки. Три проекта с европейско финансиране ще изпълнява през 2023 година тенис клуб Фаворит. Те са за малко над 500 000 евро и с участието на партньори от няколко европейски страни. Тенис клуб Фаворит е координатор по 2 европроекта и по един проект е партньор с Общи камен Георгиев. Проектите са по програма Еразъм Плюс Сектор Спорт. Най-големият от тях е Импакт. За обща стойност 520 000 евро. Днеска откриваме първата среща на големия проект, който се казва Impact и ще засяга Mental Health. Имаме партньори от Солунския университет, една голяма неправителствена италианска организация, тенис клубове от Германия, Македония и ние. Какво се изразява този проект? Какви ще са дейностите? Проектът ще създаде един... Ще създаде една платформа, която тенис треньорите ще и тенис треньорите и състезателите и родителите ще могат да се образоват за така нашумелите проблеми в ментал хелт, здравословното мислене и психология чрез нови методики и средства. По проекта ще се изготви и приложи иновативен модел за разбирането и развитието на психичното здраве на тенисистите на възраст от 12 до 24 години, както и за надграждане в разбирането за психичното здраве в тенис клубове сред родители, треньори и тенисисти. Методологията ще бъде изработена от експерти от Солунския университет. Бихме искали да приложим нашия опит, създавайки отворена мрежа от практики, виртуални класни стаи, виртуални общества, които да подкрепят тенис играчите, както и клубовете да обменят опит и знания. Ние в нашия университет създаваме технологията за този тип работа и подкрепа на целевите групи. За изпълнението на проекта от Пазарджишкия тенис клуб разчитат на натрупани опити от страна на италианските партньори. Аз лично съм много щастлив, че срещнах тук много професионалисти. Отправям лични комплименти към президента на тенис клуба в Пазарджик за вдъхновението, с което искат да постигнат резултати и точно чрез този проект ще дадем още по-големи резултати за общността чрез европейския опит, особено за състезателите.
преподавателите и треньорите. Клубът ще реализира още два по-малки проекта, всеки за по 60 000 евро. Единият е Green Tennis, партньори от Австрия и Северна Македония, а втория е S1, който пък е насочен към децата от малките населени места и децата в неравностойно положение, които ще имат възможност да се докоснат до най-аристократичния спорт – тенис. Минималните температури тази нощ ще се понижат още и ще са предимно между минус 10 и минус 5 градуса, съобщават от Националния институт по метеорология и хидрология. На отделни места във високите полета на Западна България, където ще има по-съществени разкъсвания на облачността, живакът ще падне до минус 12-минус 13 градуса. А какво ще е времето през деня във вторник, ще научим от синоптичната информация след новините. Още информация от деня ще откриете на сайта ни telemedia.bg, в страниците ни във Facebook, както и в YouTube канала на медията. От мен Величка Ачева и екипа на новините са пожеланията за хубава вечер.